и ние можем да го докажем. Може да вали, защото Господ иска да вали. Може да пече, защото Господ иска да пече. По същия начин и твоят живот, когато дойде края, ти можеш да кажеш, аз не искам да си отивам от този свят. Още съм много млад или още не е рано, но Господ иска да го напуснеш. Бог да ни благослови тази вечер. Нека ушите на всички да бъдат отворени и сърцата ни да бъдат отворени. Защото Господ Исус Христос и днес казва, който има уши да слуша, нека слуша. Има послание за тебе тази вечер. Има Божие Слово тази вечер за тебе. И благодарение на това Слово ти можеш да бъдеш променен. Може да бъде променен живота ти, може да бъде променено тялото ти, може да бъде променено семейството ти, може да бъде променена съдбата ти. Нека Бог да ни благослови. Исус Христос е жив и днес. И ние сме свидетели Него, защото Той каза и ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух и ще бъдете свидетели за мене, както в Иерусалим, тъй в цяла Юдея и Самария и до края на земята и в частност и в Чирпан. Халелуя! Ще бъдете свидетели за мене. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва е вече осъден. Господ е тук тази вечер, за да ти каже какво е направил за тебе, за да ти докосне сърцето, за да промени живота ти, за да ти докаже, че съществува, че го има, че не те е изоставил и че те наблюдава всеки ден и час. Но от тебе зависи ти дали ще отвориш твоето сърце. Всичко зависи от твоята свободна воля. Всичко зависи от това какво ти ще кажеш на Исус Христос тази вечер. Искате ли Бог да говори от това място тази вечер? Искате ли да чуете гласът на Исус тази вечер? На някои хора, които дори и родителите са им казвали, че не искат да живеят, че не искат да съществуват, защото са родили на тая земя само да ги мъчат. Дори и родителите им не са ги искали. Господ тази вечер ще ти каже, аз те обичам и дойдох за тебе. Аз няма да ти изоставя. Ако и майка ти да ти остави, аз няма да ти изоставя. Нека тази Божия любов тази вечер да работи в нашите сърца. И аз призовавам още веднъж всички, които са по къщите, излезте и чуйте Божието Слово, защото то няма да се промени. Библията казва, небето и земята ще преминат, но моите думи, казва Исус, няма да преминат. И аз искам да вярвам в нещо вечно. Аз искам да вярвам в нещо истинско. Аз искам да вярвам в онзи, който съществува и винаги е съществувал и чието творение съм аз самият. Аз искам да бъда спасен и да живея вечен живот. Какво е този живот, хора? Може ли да сложим ръка на сърцата си и да кажем, че тук едва гледаме да скатим двата края и това не е истински живот, в който ние сме дошли да живеем като същества. Това е само временен живот, казва Господ. Аз съм приготвил вечен живот за онези, които повярват в моят Син Исус Христос. Няма друго име дадено на земята на човеците, чрез което да се спасим, освен името на Исуса Христа, Божият Син, Спасителят на света. И знаете ли колко много хора дадоха живота си, за да може тази блага вест да достигне днес до теб и днес до мен. Преди около 19 години аз чух, че Исус Христос е умрял за мен. Аз знаех, че има Бог горе на небето, но аз не живеех за Бога. Нито четях Библия, нито ходих на църква, нито посещавах молитвени храмове. Аз бях младеж, който скитах по заведенията и грешах в моя живот. Няма безгрешен човек, хора. Няма безгрешен младеж. Няма безгрешен юноша. Дори детето се явява с престъпленията си, казва Библията. Дали делата му са чисти или прави. И когато аз чух за Исус Христос, какво е направил Той за мен? Той е умрял
на Голгота, на кръста. И това не е измислица, това не е мит, това не е легенда, това е факт неоспорим. Но не само умря, той бе погребан като човеците днес. Защото дойде като човек, за да плати цената за твоите грехове. И на третия ден, казва Библията, Исус Христос възкръсна. Ето това е нашата вяра. Ние вярваме във възкръсналият Спасител на човечеството. Исус Христос е жив. И когато аз чух това послание преди 19 години на подобно място, един проповедник проповядваше и в един момент той каза: кой иска да приеме Исус Христос за Господ и Спасител? Тогава аз дигнах ръка и казах: аз искам да приема в сърцето си Исус Христос за Господ и Спасител. Тогава проповедникът каза: нека тези, които дигнаха ръце и изявиха желание да поканят Исус, нека да дойдат напред. И тогава мен ме досрамя да излезна и да помоля моя Бог да ми прости греховете. Но една жена се обърна пред мен и каза: израм ли те? И аз казах: не ме е срам. Излизам да приема Исус в живота си. Натеглил съм се на живот без Христос. Натеглил си се и ти на живот без Христос. Удрил си на камък много пъти и си бил в трудности и в болести и не си знаел какво да правиш. Но Господ днес ти говори и те зове: елате при мене всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго и научете се от мене, защото съм кротък и смирен на сърце, и ще намерите покой на душите си. Аз излезнах да приема Исус Христос и за пръв път в моя живот, никога до този момент, на никое място не бях преживяла това, което преживях на това молитвено място. Една невидима сила дойде върху мен в този момент и цялото ми тяло започна да трепери. Казах: Господи, прости моите грехове. Исусе, ела в моето сърце. И знаете ли, за първ път аз спах спокойно вечерта. За първ път аз имах душевен мир. На другия ден казах: Господи, започвам деня си с молитва. Искам да се моля. Искам да живея с Тебе. И когато започна да се моля, сила като електрически ток слезе върху моето тяло и аз разбрах, че имам небесно посещение. Тогава казах: Господи, искам на Твой език да Ти кажа, че Ти обичам, че искам винаги да бъда с Теб. И тогава започнал да говоря на чужди езици. И това е кръщението със Святият Божий Дух. Господ Исус каза: Йоан е кръщавал с вода, но вие ще бъдете кръстени със Святия Дух не след много дни. Кой е този, който кръщава със Светия Дух? Знаете ли, 20 години аз не съм говорил на тези чужди езици. Когато приех Исус, когато се покаях за греховете си, когато станах Негово дете, тогава Господ ме кръсти със Святият си Дух. И до ден днешен аз говоря на чужди езици. И Библията казва, че това е феномен, който ще свидетелства на целия свят за това, че Исус Христос победи смъртта и сега е жив и е седнал отдясно на Бога Отца. И знаете ли, чрез Святия Дух колко чудеса и знамения съм видял в живота си? Знаете ли, чрез Святия Дух колко неща са се случили, които без Бога не биха се случили в моя живот? И аз искам да отворя Святата книга Библия и ще ви помоля за страхопочитание, защото това е книгата над книгите, защото това е Словото над словата и това е светлината на света. И искам да прочета думи, изговорени от Господ Исус Христос, и след това да говоря за тези думи на вашите сърца. Нека да чуем прочета на Библията. Евангелието от Йоан, 5 глава, от 24 стих надолу Исус казва: истина, истина ви казвам, който слуша моето учение и вярва в този,
който ме е пратил, има вечен живот и няма да дойде на съд, но е преминал от смърт към живот. Истина, истина ви казвам, но иде час и сега е, когато мъртвите ще чуят гласа на Божия Син и които го чуят, ще живеят. Защото както Отец има живот в себе си, също така е дал и на Сина да има живот в себе си и му е дал власт да извършва съд, защото е човешкият Син. Не се чудете на това, защото иде час, когато всички, които са в гробовете, ще чуят гласът му и ще излязат. Онези, които са вършили добро, ще възкръснат за живот, а които са вършили зло, ще възкръснат за осъждение. И Библията говори за два вида мъртъвци. Едните, които са в гробовите и ние сме ги заровили със собствените си ръце. Библията говори, че един ден мъртвите ще възкръснат от гробовите си. Ще чуят гласът на Божия Син и които са вършили добро, ще изляснат за вечен живот, а които са вършили зло, ще изляснат за вечен съд. Но Библията говори за още един вид мъртъвци. Това са духовните мъртъвци, които днес са живи на този свят, които се разхождат по нашите улици, които говорят човешки език, които ядат човешката храна, но не живеят с Бога. Библията казва, че ако тези мъртъвци чуят гласът на Божия Син, ще живеят. И нека в днешния ден мъртъвци от Чирпан да чуят гласът на Божия Син и да живеят в вечни векове. Това е истина, хора. И това е посланието на Исус Христос. Има живот след смъртта. И ние сме донесли материали за тези, които поканят Исус Христос в живота си. Нови завети, живот след смъртта е една много чудесна книжка за всички, които искат да се уверят има ли живот след смъртта или няма. Докъде свършва човешкият живот? Той само до гроба ли е? Ние за това ли живеем? Да едем, да пием, да умрем и да ни съществуваме? Замисъла на Твореца е много по-дълбок. Има вечен живот, има вечност, има рай, но има и ад. И нека Бог да ни благослови да чуем гласът на Божия Син, защото който го чуе, ще живее. Преди 19 години аз го чух и вече 19 години имам живот, защото имам Исус в моето сърце. Ако ти искаш да имаш живот, не го търси в алкохола, не го търси в жени или в мъже, не го търси в наркотиците, не го търси в прелюбодейството, в блудството, не го търси в суетния човешки живот, в пари и в имоти. Потърси го в онзи, който умря, за да има живот. Неговото име е Исус Христос. Никой не е обещал вечен живот. Хората могат да ти обещаят малко по-висока заплата, могат да ти обещаят работа и дори да ни ти я дадат. Могат да ти обещаят кола, могат да ти обещаят телевизор, могат да ти обещаят нещо от този свят. Но единствено и само вечен живот обещава Исус Христос, който дойде, умря за греховете ти и възкръсна на третия ден. Нека Бог да ни благослови. Искаме ли този вечен живот? Искаш ли да живееш вечно, душо? Искаш ли да видиш Създателят си не като строг съдия, който да те накаже за греховете ти и да отидеш в огнения пъкъл, а като любящ и мил баща? Защото Библията казва, че Бог е какво? Звяр? Или какво? Бог е любов, казва Библията. И Той те възлюби толкова много, че даде своят единороден Син, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Аз повярвах в вечния живот и много други неща дойдоха в моя живот. Включително изцеление от болести, включително чудеса и знамения,
включително да видя мъртъв човек да възкръсва, защото и това се случи в моя живот. След като вярваме и се молим в името на Исус Христос. Нека ушите ти да чуят това тази вечер. Исус Христос е тук и казва: ето стоя на вратата и хлопам. Ако чуе някой гласът ми и отвори вратата, ще вляза и ще вечерям с него и той с мен. До кога Исус иска да бъде с тебе? До кога хората искат да бъдат с тебе? Нека да сравним Христос с хората. Ако един човек иска да бъде с тебе, в повечето случаи знаете ли защо иска? Защото иска някаква облага да има от тебе. И много хора днес се женят не просто по любов, а от корисни мотиви и цели. Бог да ни благослови. Но Исус Христос иска да бъде с тебе не до ъгъла на тротуара, не до утрешния ден, не до следващата седмица, не до другата година, а иска да бъде с тебе в вечни векове. И това, ако не е любов, кажете ми тогава, кое е любов? Безразборното ходене насам-натам, пропиляването на нашето здраве, нашите дарове от Бога в този свят, това ли е любов? Бог дава истинската любов. Но ако приемеш Неговият Син Исус Христос за свой Господ и Спасител, и тази вечер ти ще имаш тази възможност. Само след малко това ще се случи с тебе. Защо с мене ще кажеш? Защото Бог